Здравейте, приятели! Да, не ви го разказах това още от самото начало. Разбира се, защото не съм се сещал за такъв клип. В заглавието вече сте разбрали какво ще се разказва. Беше страхотно! Аз чак сега реших да направя такъв клип, който разказвам за моята екскурзия, която беше на 1 и 2 юни. И беше много интересно. Не знам сега откъде да започна, затова започвам още когато станах. Разбира се, когато станах и нямах търпение. Беше ми интересно, когато станах. Това е истинска екскурзия. И казах, докато ние не тръгнем с автобуса, аз няма да повярвам, че ще ходим на такава екскурзия. Беше изключително интересно и забавно. И беше забавно, самата екскурзия беше една велика. Но нека сега започне. Станах, ядох и се приготвих. Видите ли беше обратното, не знам. Първо ядох, после се приготвих, после ядох и тогава станах. Така ще го кажа. И отидах на спирката. Видях с приятелите ми. С най-добрите ми приятели. С един от най-добрите ми приятели. И се снимахме, нали? И скачихме в автобуса, когато беше време. И тръгнахме. И беше невероятно. Всъщност, качих се в автобуса и чакахме само да тръгнем. Тръгнахме, беше невероятно. Помня, че станах в 6 или нещо. Стой ми плаща, защото за първи път ще е толкова време отделено, 2 дена отделено от мен. Но това на страна, нека е забавата, която беше, като тръгнахме, пътя беше дълъг. Около 2 часа обикаляхме, 2 часа обикаляхме, 2 и нещо. И бяхме със свой приятел, екскурзоводката беше много приветлива. С приятеля ми Дани цял ден бяхме заедно, седяхме в автобуса и беше изключително готино. Първо и така. И тези около 2 часа и половина път най-сетне пристигнахме на първата си дестинация, която беше Казанлък. Да, не беше от най-интересните. Не става, защото съм ходил преди, не че първият път след ходих беше по-интересно. Видяхме и тракийската гробница. И разбира се, аз имам и клипчета, но нямам клипче как вляза в тракийската гробница, защото там трябва да плащам 5 лева за една снимка. Представете си, ако ми да плащам 5 лева, пък да направя един клип, ще му строи още повече. Беше просто. Едно първи път, като ходих, направих една снимка. Екскурзията струваше 67 лева. Без нищо да включвам. Не, само ми взех парите, без нищо да включвам. Беше много забавно. Тръгнахме вече към Стара Загора, област Стара Загора и след това, като пристигнахме най-голямата
горещина. Обикаляхме. В ужас беше. И обикаляхме. И трябваше да изкачим. Абе, ужасните 912 стълби на Шипка. Хубаво, че беше гора и беше по-хладно. По-прохладно и се чуваха птички и лястовички и такива. Изкачихме ги, влязахме в храма, беше ужасно изморително, 912 стълби все пак. Влязахме в храма и беше много готино. Беше невероятно. Направих стотина снимки оттам. После ми падна батерията, като... Но всъщност не бяхме само в Казанлъшката гробница, беше интересно за Казанлък, че посетихме розите. Тогава ми падна батерията. Не знам как. Тогава ми падна батерията. Ма как снимахме на Шипка? Няма значение. Не. Тогава имах няколко процента и беше ми попаднала батерията. Тогава вече, като тръгнахме, ми падна батерията вече. Объркан съм, не помня, това беше преди 2 месеца. И... като си тръгнахме вече, тук беше много интересно, там на върха беше по-хладно. Разбира се, че на върха ще е по-хладно. След това, как да го кажа, тръгнахме отново към същата дестинация, която беше Етъра. Габрово, отивахме на Етъра. Да, беше интересно. Там бях с мой приятел майка му също иде. Беше интересно. Да, няма какво много да ви разказвам от Етъра. Взех си един кавал. Ето това е кавала и тук пише името ми. Криси. Не мога да свърна на кавал. Някакъв изкуствен, сигурно. Ма да не го имам да спомням, това е най-важното. Разбира се, отидахме в дома на хумора и сатирата. Беше забавно, имаше една котка, да не споменавам какво имаше отдолу, беше мъжка. И не знам, ако деца го видят, това беше смешно. Ужас, беше много странно. Не мога да го обясня, това са глупости. Цензура. Там имаше и цензура. Много цензура. След това тръгнахме и викахме, хайде до хотела, да тръгваме до хотела. И тръгнахме към Трявна, за хотела. И като пристигнахме в Трявна, пътя не беше много дълг. 50 минути, 1 час беше горе-долу, половин 1 час. 1 час беше горе-долу. И да, влязахме в хотела, беше много готин в хотела, беше интим готин. Хотел Сезони, не знам дали вие сте ходили там, но аз съм ходил. И да, забавлявахме се много там, като пристигнахме, защото и ни казаха много какво да правим. Имаше и дискотека включена, доста готина дискотека. Беше невероятна екскурзия просто. И това не е само... И това е само началото. После стигнахме... После беше дискотеката, преди това се избрах... Казаха, че стаята ни е 224-та, а това беше една от най-готините стаи. Даже има в Google, сега ще ви я покажа. Ето това тук ми беше стаята, не се вижда много добре от тази камера. Ето това беше стаята. Има тук и още от стаята. Ама да го намеря. Това са рецепцията тук. Това беше само част. Беше много готино всъщност. Тук това са масите. Беше много готина кухня, обаче трябваше да ядем, каквото ни казаха. Аз почти нищо не ядох. И не ми се ядеше. Тук това е басейна. Може да заредим, ето.
Това е басейнът. И беше... това е още от стаята. Ето. И да, играхме там на дискотеката, беше много готино, тя беше в хотела, танцувахме така до зори, вече тъмнини и ние вече отидахме по стаите си, нали, вечерахме и ние вечерахме първо, като пристигнахме, защото ние пристигнахме 5 часа горе-долу и разбира се, тръгнахме се по стаите. Имаше определен час до 10:30 да бяхме заспали. 10:30 да бяхме заспали и госпожата дойде и ни провери. Обаче, първо, преди това играхме с моите приятели Росен и Дани и Янко. Беше много интересно. Играхме си, гледахме Мастершеф и Сев да победи. Да, беше невероятно, невероятно беше стряхна там, не много ми хареса. Не исках да свърша тази екскурзия. Стряхна. И после те си отидаха по стаите. И Янко спеше с ученика на Джоно, Дани с майка си. Аз бях с Росен. И там гледахме телевизия, господарите на ефира. Първо, преди това дойде и учителката ни провери. Той преди това се изкъпа. Имаше цензура малко. И той пожела да покаже тази цензура. И... да. Госпожата дойде и той беше по бельо. Мислеше да спи по гащи. Госпожата го видя. Това няма нищо странно, де. Сега какво толкова. И накрая вече реши да си облече нощницата. Аз заспах към 11 и нещо, 11:30 може би. И приехме господарите на ефира до късно. Той заспа в 1. Ми каза, станах рано в 6 часа и ми вика, абе заспила е бе! Ама аз не си заспах, беше ми год. Да, беше изключително интересно. Беше интересно, да. Готино, може да се каже. Че беше много готино. Играхме и забавлявахме се и накрая спахме. На другия ден пак беше интересно. Пак обикаляхме и накрая вече тръгнахме. И направо ми стана гадно, като разбрах, че трябва да тръгваме, защото на вас ми станало гадно, ако нещо толкова много ви харесва и вече може да изпитате същото. Беше невероятно. И съжалявам, че батерията на телефона ми падна. Но, защото... Но какво това беше изключително готино и аз тази екскурзия, дори да нямам спомени, пак няма да забравя. Да, това беше цялата екскурзия. Може би не цялата, има още много, но сега да ви губя времето 13 минути. И след това да бъде в моето видео. Надявам се да ви е харесва, което така дайте палец нагоре и се абонирайте. Надявам се. До скоро ви пожелавам такава екскурзия на вас.